Аз обичах те. Започваш от начало. Дадох ти всичко и нищо не скрих от теб. Сега усеща, че си тук. Свободата си имаше с мен, но явно не стигна, за да бъдеш открит с мен. Които казваш и на мен, на думи обичаш ме. Кръговрат забърт чака да ми го докаже. И вече този аз в ръцете си държи. Усещам, че си ви. Защо? Така ме молиш да съм с теб. Защо? Когато вече късно е. Какво кара те да искаш мен? Не ме заслужаваш. Си близо, усещам, че си по-близо от преди. Усещам, че си близо, близо. Но защо сега кажи? Усещам, че си близо. Загубих си времето с теб, но този урок е научен и няма да повторя тази грешка. Затварям вратата след теб. Застават помежду ни и малките неща. Забърза моя кръговрат, обърка целият ми свят. И вече този аз в ръцете си държи. Усещам, че си ви. Защо сега ме молиш да съм с теб? Защо? Когато вече късно е. Какво кара те да искаш мен? Не ме заслужаваш. Защо сега ме молиш да съм с теб? Защо? Когато вече късно е. Какво кара те да искаш мен? Не го заслужаваш. Защо сега и докъде ще стигнем с теб тук насаме? И как така чак до сега? Стават тези. Колко пъти се опитвах да говоря с теб, ти все ми кажеш сега не мога, не. Колко пъти се опитвах да съм близо